Пъншуана ми вече на свършине стана е толкова малко. Реших, взех малко сапунчи, е така. Ще настъргам. Отварям пъншуана, пъншуали, шампуали, не знам. И слагам малко е така от настърганото сапунчи. И почвам. Джагара джугара. И става пяна. Ето, погледнете пяната. И по-късно, като се изкъпя. Голям блясък дава на косата. Мекота. Това е най-новия модел на пъншуаните. След като извършва, настъргвате сапунчи, джагара-джугара, става супер! Пробвайте, който желай! Здравейте, идиоти! Пъншуана ми вече на свършине, остана липка, взех малко пиленци. Ще настъргам. Отварям бабата и слагам малко е така от настърганото пиленци. И почвам. Грух, ща. И става лайно. Голям блясък дава на бабата. Това е най-новия модел на пъншуаните. След като извършва, настъргвате пиленци. Грух, грух. И става лайно.